Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер мой гост е един много специален човек. Той не иска да го хваля, аз няма да го хваля, въпреки че е захвален. Само ще кажа следното. 1602 година ли беше, забравих. Шекспир написва прословутото си 40-ти ще да бъдеш или да не бъдеш. И вече около 4 века ние това го повтаряме, приемаме, хвалим, възхищаваме се. Човек обаче, който съм поканил, е много по искрен, по-точен и по-брутално откровен. Той казва да те убия или да не те убия. Книгата си Тина и Чес, втора глава, така започва. Да те убия или да не те убия. Казвам добре дошъл на Константин Кацаров. Благодаря ти, че си съгласи да дойдеш тук. Добре, заварил. Много ти благодаря. Наистина. Няма за какво, за мен удоволствие. Първото впечатление, което оставаш от хората, е неотвратително. Недостъпен си, смисъл, а ти въобще не си недостъпен. Толкова съм лесен също. Не си лесен, как ме умотваш се. Но, да, много лесно се съгласи да бъдеш мой гост. Благодаря ти. И искам да ти върна жеста да... Искам да ти говоря за татуировките ти, за минулости, за затвори, за мутра, за това, което в изгледах YouTube, изгледах разни предавания, които всеки за това ти говори. Искам да говорим за книгите ти. Аз затова не хода по предаване. Така ли? Искам да говорим за книгите ти. Ти да говориш за книгите си. Повярвам и нашарих, откакто ми ги даде миналата седмица, когато се видяхме, когато идвах при теб. Когато ти ми ги подари, нашарих вече 3-4 съм ги нашарял. Аз така обичам да чета. Книги, които ми харесват, ги почертавам. Да те убие или да не те убие? Аз даже не знам къде си го прочела. Това е някакъв извод. Чакай, ето, почвам директно. Тук и сега, да го убия или да не го убия? Ето го въпрос. Но за това по-късно. От дете вярвам, че човек се ражда, за да принадлежи само към един отбор. Времената обаче се променяха. Влязах в затвора заради нещо, което не бях извършил. Помагах на човек, с който бяхме от един тим. Хващам се за думите в началото. Да. 15 страница. Имаш уникални попадения, наистина. Ти си като цяло една житейска енциклопедия за справяне с трудностите в живота. Особено за младите хора, които в момента са свърху бъркани от това на къде да хванат, кого да следват, на кого да приличат. Каква кола да си купат, какви джанти да сложат, кого да издухат на кръстовището, кого да набият, как да се докажат. Ние всички имаме древни страсти, независимо от възрастта. Може би примерите, добрите примери трябва да са повече. Простичко казано. За да има така наречените млади, кого да имитират, някой да си хареса, да имат по-голям избор. Вероятно в едно общество, когато изборът е малък и повечето герои са само отрицателни, ти просто си избираш кой отрицателен герой да бъдеш. А когато има и положителни герои и ти виждаш, че те побеждават отрицателните, тогава започваш да подражаваш на някой от тях. Но ако положителните герои винаги губят, някак си не е заложено в човека любовта към загубите. Това е една от причините, заради които аз оправдавам понякога младите, защо са такива, каквито са. Но ние сега казваме обобщително и съдим. Има не съдим. Много хубави деца. Обобщително казвам. Много хубави деца. Има да. И млади хора, аз ги срещам. И особено пък се възхищавам и на моите деца. Не защото са моя, имам си причини основателни. Аз отдавна съм надраснал това да хвала своите гарджета.
като ти преди малко получих така леко сърцебиене, когато каза, ти ще говориш за книгите, нищо няма да кажа за моите книги. Та, отдавна съм надмогнал на това да ръсе суперлативи за моите си неща. Те нещата са такива или унакива. И ако ти достатъчно ясно и простичко назовеш нещата с истинските имена, дали това ще е в твой облаг или не, хората ще разбират по правилния начин. Та, има много, много добри хора. Те се раждат постоянно, но да, примера. Според мен примера е този, който, ако има добри примери, пак ти казвам, изборът, това е като в един супермаркет. Ако има само лютеница, ти просто си избираш определен вид лютеница. Сега, ако има и малко кашкавал сирене, ти почваш да опиташ и други вкусове. Така че, добре е да има положителни герои, които печелят битката. Тя да се... да се прокламират, да стават известни, да ги чуват. А то май не се случва това нещо. Обикновено лошите... лошите герои са масово показвани, масово налагани. Пак е... пак това е, това е фона на обществото. Зависи в какво общество. Сега не мога да визирам конкретен случай. Всъщност мога да кажа много неща, но... Той ще казва. Но... идеята е, че това имаме, ние сега когато говорим за някакви медии, ами те това имат, с това разполагат, това правят. Аз, примерно, последния случай, в който съм... Не, вече аз трудно неща мога да мога. По-скоро мога, като видя едно листоче пада от дървото, да бъда потресен, отколкото от някаква гадост, която се случва. Това беше когато за... се случи това с таксиметровия шофьор и изведнъж нашето будно гражданско фейсбук общество избухна. И когато шофьор беше прибит и убит, когато почина един човек. Да. И веднага той беше прибит, убит, сдъвкан с газен, удрен с бокс, с бухалка. Оказва се, че човек е починал инфаркт. Оказва се, че той е влезъл в насрещното. Оказва се, че той е инициирал самата свада. И... но с това разполагаха медии. Всяка медия се надпреварваше коя по-бързо ще даде новината на гладната и жадна за зрелища публика. И, и това е ефекта, в крайна сметка се изкривява. И след това Вари обяснява, че нямаш сестра. Точно това човека казваш. Беше заклеймен, човека беше долен, гаден, подал и жалък. Той се оказа, че той не е в състояние да набие себе си, камо ли да набие таксиметровия шофьор. Той не е в състояние да набие себе си, какво не набие таксиметровия шофьор. Цитирам те. Ти е скорен пример. 79 страница. Точно това казваш. Дали пък някой не беше на психоложката, за да ми помогне. Но на лошата новина се доверяваме веднага. За добрите намерения ни трябва повече време. Когато ще ми натрапчва от усещане, че умишлено се полага харизма. Така. Тито говориш по друг повод, но казваш това, с което си говориш. На лошата новина се доверяваме веднага. Ето, може би, това е причината... Това също е много простичко. И то ме преследва през целия ми живот. И аз затова се опитвам понякога да го казвам много простичко, защото простичките неща са приемат по-бързо и са по-достоверни. Мен ми се случва, идва при мен съпругата ми или някой приятел и ми казва, казаха ми това, някаква гадост. Няма значение, дали съм сгазил коти или съм взел бастуна на възрастен човек. Ето, аз не вярах, че ти си такъв, но ти си брутален, ти си такъв, значи ти си се правил, ти си... Да, казвам, аз съм се правил, аз съм отвратителен, аз съм садист. Та няма нищо общо. Обаче, ако кажат, котото отиди и купи няколко рози, подари ги на една старица, повдигна, носи е 4 км, после я зави, след това я нахрани, даде биберона на някоя дечица. Не, това е невъзможно. Това е той, това е префанцунено, това е невъзможно. Ние се доверяваме на гадостта. Що? Ами, заложено е в нас, или може би е въпрос на интелект, въпрос е на менталитет, въпрос е на радиоактивността на средата, в която живееш. А пак аз съм такъв, който може да ме излъжеш веднага за нещо добро, гадното го слагам под съмнение. Сега, примерно, някой идва и казва, онзи каза нещо, не, съвсем елементарни примери давам, някой каза нещо лошо за тебе, че ти си такъв, че
Аз веднага това го подлагам на съмнение. Не, ако чуя, ако някой ми каже, каза нещо хубаво или така, веднага ще повярвам. Да, дори да не го очаквам от този човек и той да не знае за какво говори изобщо. Нали, аз ще съгласа, че е казал нещо, но още винаги го подам. Винаги имам едно на едно на ум, че може да не е така. А ние сме гадни манипулативни копеленци. Много обичаме да, понеже на повечето от нас живота ни е изключен, особено семейния ни е малко отвратителен. И искаме в двора на другия да има също толкова гадости, колкото и в наши. И общо взето това ни храни. Но пак го казвам, нали сега, не е генерално. Казвам го като пример, защо понякога се случват такива неща. Иначе естествено, че има, пак казвам, много добри хора, приятни и не се случва. Но за да го напиша това, това ми се случва много често. Истината идва с времето. 27 страница на мутри. Точно това, което казваш. Различна истина ли виждаме, чувстваме, приемаме в различните етапи от живота си? Истината, нали? Една все пак, да я знам. Не, тя е истината. Истината е една. Връзка с това, което говорим. Да, вете или сив, или не е сив. Да. Това е истина. Но той може да е добър. Или но да е ние добър. Говорим вече за дълбочината на сивото. Аха, да. Дори далтонист да си, да виждаш само два цвята, тъмно или светло, пак светлото си има дълбочина, зависи колко проникваш в светлото. Тя е истината, естествено, че е една. Но навлизайки в нея, по-надълбоко, ти се открива свят, който един човешки живот не е достатъчен, за да я разгледаш. Като галерия. Тъмната страна на света също е подобно нещо. Колкото и да се ровиш и да се луташ в него, в крайна сметка си отиваш и не си го разгледал. Даже не знам каква част от него. Въпреки, че някой път си кажеш, наситен съм от или от добро, или от лошо. Но според мен си видял много малка частичка от това. Много влизаш в Уфици, в Флоренция и почваш да разглеждаш, но да. Не може да си достатъчно концентриран да разгледаш наведнъж цялата. Не, абсурд. Да. Влизаш и при нас влизам в 25-та стая, където е тази на Микеланджело, разглеждам, там дам всичко от себе си, всичко друго вече ми се слива. Метафорично го казвам. Да. За тази истина, според мен, някой път става въпрос. А не за това. Естествено, човек, помъдрявайки, обогатявайки опита си, преживявайки разни неща, той започва да някои неща да ги вижда по-ясно, по-отчетливо. Може би не ги е виждал преди това. Те започват, нали, като... Той живота е всъщност една стена, в която ти колкото по... най-простичко, колкото по-мъдър ставаш, по-опитен в играта, повече започваш да ги забеляваш. Иначе в началото тя е гладка. Няма равчета, няма нищо, обаче сега, опа, Печо Рачо Славеков, Иван Вазов, почваш да ги видиш. Иначе преди това си е гладичко. И колкото по... повече уникално дишиш. Уникално го обясняваш. Опитам се да го кажа по-просто. Гладичко, да мога... гладичко. Ние сме общество на гладичкото. За съжаление. И според мен, колкото повече естествено трябва да положиш усилия, трябва да ти е интересно, трябва да се... Аз, примерно, не съм добър човек, обаче много обичам добротата. Чек. Ами... Си добър човек, пък обичаш добротата. Приемам себе си като не добър, като не... не съм... В книгите си героя го... С героя тичаме към една цел. Винаги... Пак ще прозвучи толкова прочко, че като клише. Винаги тичаме към доброто, но аз не определям себе си като добър човек, нито пък героя, който описвам, е добър, но той се стреми към това да бъде. Така че имаме желание. Не можем един ден ние да се опрекнем или някой да не опрекне да каже, вие не искате да бъдете добри. Ние искаме. За мен... Добрината, добротата е най-свишето качество у човека. Добротата. Ама не, е така казано и то да, пада да. Като снежинка и се стопява. Ами, добър като вет. Не, между другото, това пак в отношенията ми с животните,
добър ами, като вет. Обясни. Много е добър. Прозрачен. Добър е до глупаво. До наивно. Е, това е добротата. При него няма задни мисли. При него няма. Всяко едно нещо е с абсолютно неподправена. Ако отива да се сби заради мен, той отива... Последиците нямат никакво значение. Ако е добър, той няма как да измами, да завуалира, че е добър. Докато ние сме експерти, никак, че ли тя живот са обучаваме в това, да завуалираме да истинските си качества. Ами така устройството, може би ние сме много умни, пък животните са много глупави, но аз когато си разговарям с него, когато общувам с него и когато го погледна в очите и го виждам това действието ми, нали аз ги изучавам, най-малкото заради това, че пиша и се самообучавам в някои неща, пишейки, аз за това го правя. Не го правя нито заради продажбите, нито заради хората. Изобщо не ме интересува да лежа мъчетата или не. Правя го заради себе си. Терапия. Важно ми е. Имам една крайна цел, пак е свързана с доброто и писането ми помага. А това, че го споделям и че хората го приемат, вдишват, това е бонус. Бонус огромен е. Да, това е част от лукавия, което ми е дал този нарцисизъм да... Чак, това не е нарцисизъм. Да изпитвам удоволствие. От това си е най-обикновено удоволствие. Не, опитам се да се обида, като се обиждам и изкупвам греховете си. Случай не заслужаваш. Това е ласкателство, което по някой път ма гаделичка, което е тази част от суетата. Аз съм сноб и не мога да кажа, че не съм суетен, но се опитам да го абстрахирам, да го сложа в страни. И да се адаптирам само към тази среда, към това състояние, което съм, когато пиша. Тогава съм нереален. Как си го признаваш? Тогава съм нереален. Тогава нямам нищо общо с сега. Тогава съм вет. Не подправен. Истински. И ако писането ми помага да задържам това състояние много по-дълго време, когато не пиша. Когато се срещам с хората. Защото по някой път пропадам. Когато среща срещу себе си агресия или някаква форма на неприятност. Превключваш. Аз реагирам по начин, който не ми е приятен. Аз оправдавам себе си, че го правя заради доброто. Нали? Едва ли не съм един Дон Кихот или някой там положителен герой, някой... искам да пава, да спра да пава толкова силно, малко да убия пламъка. Мисля, че ще е за добро. Винаги ще защитавам и ще търся в себе си мотивация и сила да защитавам по-слабите, изпадналите в беда. Но понякога, когато ми се случат някакви определени ситуации в ежедневието ми с хората, там ми влияе много дълго време, ма държи, много дълго време съм негативен. Искам да се усъвършенствам това нещо, да бъда доволен от себе си. Извинай, да не го правя. Ще те провокирам леко. Затова ли предпочиташ да си сам? Да. Да. Това е причината. Няма агорафобия. Просто да. Колкото по-малко хора срещам, толкова по-добър ставам. Не, че не харесвам хората. Не, че не ги харесвам. Аз ги обожавам. Брутално, откровено и точно всичко, се не види. Аз правя всичко това заради тях. Тя, че ме обърка тук сценария всичко. Това е много, много откровено и много истинско. Много откровено и много истинско. Смятам, че в полза на човечеството е аз да се срещам по-малко с него. Ама, виж, идеята е така, че колкото по-добър човек съм аз... А, какво да кажа сега? Какво да кажа, какво да цитирам след такова изказване? Истината, идеята е такава, че колкото по-добър съм аз, толкова по-голяма полза е за човечеството. За тази сплав, която се прави от положителни неща. А когато срещам с тях, когато комуникираме, когато по някакъв начин за бедноти са нагрубяваме, под беднотия нямам предвид финансовите ни състояние. Беднотия наричам всяко една проява на низост и на ниски страсти. И когато и аз се увлеча в този начин на поведение, в този език, в този начин на комуникация,
Какво ставам? Аз нямам нищо общо с това, който е когато пише и се ненавиждам. Защото аз съм се подал. Самия факт, че аз съм се подал, прибирайки се, когато аз вече пак съм сам и знам, че съм избягал, аз се ненавиждам. Защото е слабост. И може би момента, в който аз успея да се владея до такъв степен, че да не реагирам по никакъв начин. Реагирай, когато има смисъл. Но когато е безмислено, когато просто ти само подражаваш, така и ние, това са нещата, които... Реагирай само, когато има смисъл. Да, когато има смисъл. Когато реално действията ти и думите те ще имат някакъв ефект или отражение върху отсреща страна, тогава го направи. Но такива ни безмислени пререкания и са ненужни. Точно за това, което каза, да те цитирам. Пепел, 9 страница. Бедното си е бедно. Винаги искаше още. Ето това е най- кратко и ясно беднотията, за която говориш. Тук не говорим за... Много пъти, понеже много хора ме наричат сноб и аз им признавам, че съм сноб. Защото аз много обичам да си признавам дори несъществуващи неща, защото това да влезеш в... Даже когато ти ми изневери, да. Влизаш му в структурата, да. И го базикаш път. Психологически. Когато говоря за бедност, много хора ме разбират буквално. Не става про за пари. Това преди тази. Не става про за пари. Става про за... Винаги иска още. Защото интелектът ни... Той също има кисия. Колко е подплатен съзнанието на интелекта, или както всеки както иска да го нарече. Някой казва душата, окей, душата да е. Когато там е бедничко, когато там няма с какво да платиш сметката, защото там плаща сметки, но като не може да си платиш сметката, защото тук няма достатъчно средства. Нали така, смилаемо го казвам, нали се разбирам, метафората ми е достатъчно лесна за разбиране. Когато няма как да си платиш сметката, и затова си беден. И затова някой може да те посочи като бедняк. Естествено, по някой път джобовете ни са по-важни от кисията в овца. В повечето случаи, но така е устроен света. Това не е нещо ново, не е само в България. Така е устроен света. Его дрема ли му? Няма дрема. Що си го кръстил на Христос Смирински? Защото го обожавам. Аз обожавам. Харесвам Христос Смирински. В незрелите си години, а те бяха съвсем доскоро, бях незрял, ми беше любим Вапцаров. Пак го харесвам, обожавам. Независимо, че много мастити интелекти влизат в мен в спор. Понеже аз се срещам с тях, те някак така да влезат в спор, но чрез другите помагала, социални мрежи и т.н. Че бил такъв, бил накъв, бил... Много дълбоко съм се гмурнал. Кой е бил комунист, кой е бил такова... Някой само да си представи осъден на смърт след малко, с живота ти приключва. И ти какво написваш? Един добър певец даже го е изпял. Български певец. Един от най-добрите. Ама той никога няма го каже така за себе, защото е скромен. И само... Значи ние само от завист мога да кажеш нещо лошо от него, защото някой път аз като кажа, че му завиждам и някой казва, ама ти благородно. Не! Никога не завиждам благородно. Оле, колко е директно. Никога не завиждам. Аз завиждам мръснички. Завиждам ли? Аз завиждам мръснички. Не мога да завиждам благородно. И добре, не си ли завиждал благородно на него? Не. Завиждаш мръснички, чак се. Това е. Значи самата дума. Какво значи да завиждаш самата мръснички? Дума завиждаш е вулгарна. Тя е обидна дума. Аз ти завиждам. И след това лицемера слага. Благородно. Жена ти е много красива. Завиждам ти благородно. Как е по-точно? В момент на полюция. В момент на полюция ли ми завиждаш благородно? Това го разбирам, да. Тук си да брутално прав и така е, разбирам. Ама она другото... Ти е облада. Просто ти завиждах благородно. И то се оплоди и се размножи в неблагородност. И накрая се окаже, че аз съм ти завиждал неблагородно. Но вярвай ми, подходих към нея благородно
И така нататък, може да си играем на думи, колкото си искаме. Не самата, аз не обичам да употребявам, аз ти завиждам. Значи момента, в който аз ти завиждам, значи аз ти се радвам. Аз изпитвам удоволствие от придобивката ти, от постижението ти. Радвам се, радвам ти се. Добре, толкова се не може да кажа радвам. Аз ти завиждам. Благородно. Значи първо, майка ти, обичам те. Значи, кое е последно? Не може да ми завиждаш, благородно. Ти не ми завиждаш. Ако ме обичаш и ако се радваш, ти ми се радваш. Но когато ми завиждаш, благородно, много е малък. Много е малко границата между благородно и неблагородно. Оле, толкова си точен. Не мога. Аз ако съм позволил да ти завиждам, ако съм си го позволил, ако съм го изпитал, това чувство, то не е красиво. То няма нищо красиво това. Нищо. Това е... Ако мога ли да се позволя, няма как да сложим тук точка, но това е все едно да имам газове, извинявам се, нали, да. И да... Значи, то само по себе си е неприятно. Няма как да е благородно, неблагородно, без да искам и т.н. Това може да го изрежете после, но не, просто искам да... Напротив, ще допълна, да го... защото си много точен, защото допълна, нищо няма режим. Благороден газ. Известен, много известен наш професор, академик, какво е, сега няма казвам името, по-силно. Мой се обиди, написа ода за праднята. Не, аз никога не бих бил толкова. И хората му се радват и го цитират и така, така, защото той е много известен, нали? Не, аз по някой път правя неуспешни опити с някаква метафора, някакво сравнение, но той е само с цел за да стана по-ясен. Но тази също зависта е неприятна, е като лошия мирис. Айде сега да го кажем малко по така лицеприятно. Не може, лошия мирис. Аз не харесвам думата завиждам. И затова не ти завиждам, благородно. Благодаря ти. За нищо. Аз ти се радвам. Отворя ми някаква нова чакра в главата с това, което казвам. Да се върнем на Вет. Когато аз ям, Вет ми завижда, че ям. Благородно. Не, а той просто иска да го изяде. Той просто иска да изяде това, което ям. Тя си го прочета, ще забравя. Орезам, гаврош, южен северняк, нагел смугли, яким, егейски, християн снежни, окър кокър, камел ефенди, лорд Вилмон. Чита от интернет псевдонимите на Христо Минески. Що ветбал? Ами, тези почти, които ти ги избори, аз не ги знам. И аз не ги знам, аз ги намерих. Ветбал... Ведба ми хареса, доколкото знам, той е първият му псевдоним. Един от първите и е свързан с хумористичните му четък. Да, с хумористичните е първите му, където в някакъв вестник помества някакви неща. Но с един запознат с материята човек, не, който изучава тези неща, той твърди, че е първият му псевдоним. Аз оттам изходих, много ми харесва, звучно ми е. И... Убеден съм, че много малко хора го знаят това нещо. И това пак е нещо добро. Благодаря. Защото покрай Вет и покрай неговата харизма и това, че хората го харесват. Защо Вет? Защо Вет? Защо? А някой си мисля, че съм го кръстил на някаква ветеринарна клиника. нали викат на докторите Вет? А той е Вет Бал. А Христо Смилински за мен е. За мен. За моето усещане. Нали? Тук не обичам хора, популярни, непопулярни, знаещи, незнаещи, когато започват да ми казват теорема, това е така, защото. Не, те казват, това е така, защото. Аз винаги обичам да казвам, за мен е така. Защото за другия моя не е така. Но за мен той ми носи огромна наслада, огромно удовлетворение. Човек умира на 25 години. Ботев умира на 20... Колко е? И за каква мъдрост говорим? И... На 25 години. Той е реално... Има активен живот 5, 6, 7 години. Колко да кажем? Значи, можеш ли... Ай, сега пак на един бъдно. Аз изпитвам възхищение, което кара епидермиса ми да настръхва. Към него. Искрено. Не му завиждам. Благородно. Просто... Не искам да подаря новата като велик. Колко точно? Жесток. Това за стълби способен. И ми хареса и затова не мислих, че е правя на лош круз да кръста кучето си. Ма как бе? Защото Вете много оригинално. Достоен тип и смятам, че много готина, аз много харесвам.
Улизама целия, обаче с кеп. Голям кеп. Дъщеря ми сега да я докарам тук. Тя много обича кучета, ама айде следващия път. Колко килограма е тя? 20. Трябваше да я пазим много. Така ли? Неговата любов по нещо е неподправена, е брутална. Значи тя ще го цилува, ще го пръща, ще му закачи отгоре. Ще той ще я прави суплици, ще я пазим. Докато се успокои. Да ти споделя, сега казах нещо за нея, ще се опитам да направя на връзка. Видяме книгите при тебе, твоите книги вкъщи при мен. Взе мутра, взе един червен молив и каза, тати искам да нарисувам едно сърце тук. Отвори 27 страница, случайно естествено за мен. А тя не може да чете? Не може да чете, нищо не може. Знаеш нейната буква, моята буква, а дете на 4 години хода. И виж какво нарисува. Сърцето. Не знам, може би е някакво послание. Може и случайно да е. Може и случайно да е. Аз според мен е случайно. Но от срещите, които имам тук с автори, хора, с които общувам вече на последните 2-3 години, малко с них. Не знам, може да има нещо. Не знам какво е. Винаги има нещо. Аз... Та, имаш сърце от нея, това иска да кажа. Пласкан 27 страница. Пласкан съм, ще ти държа ведо, докато свикне с нея и след това вече ги оставим да си лежат колкото искат. Да, да, да. Много се замислих, даже се разчувствах така, защото си много откровен. Объркаме сценария изцяло. Извинявам. Почвам глупости, напросто става много по-оригинално така. Съжалявам. Почвам да чета. Кво да правя друго, освен да чета, ти си толкова си... Между другото, една идея, то не знам сега дали това е за ефир, но щупа да ти го кажа. Имаш страхотни фиксации тук. Просто казваш го и го заковаваш. На различни тематики. 100 години след смъртта ми, представям си някаква нова сега социална мрежа. Не. Цитати от Константин Кацаров. Цитати от Константин Кацаров. Сега ще го направим, ако искаш. И ще го разделим на теми. Искаш да кажеш, че изпреварим времето. Що па да не го изпреварим? Не в стил Сократ, който си правил паметници преждевременно, а ги правил, защото бил сигурен, че никой няма да ги направи с неговата смърт, нали? Не в този смисъл. Но според мен заслужава да бъдат чути от хора, които имат нужда да ги чуят. Значи ти говориш за отношение между мъже и жени, ти говориш за щастието, ти говориш за любовта, ти говориш за отмъщението. Ти говориш за... Този... Много съм заинтригуван от хората. Ей, сега давам ти пример. Защото, нали, тук съм казах, че нашарях всичко по книгата. Любовта. Честно казвам, нямах представа какво е любовта. Непредолимото плътско привличане или духовна инвазия, която покосява сетивата и инстинкта ни за самосъхранение. Пократителна необходимост, обсебваща съвкупността от материя и дух, настояще и отвъдно. Приех и като лек, а не като наказание. Човеците се убиват и самоубиват не от любов, а от незнание какво да правят с нея. Аз не мога повторя вече. Ма това е мое. Ами страница 47, ти не е честно. Сега пък космите ми. Ама сега виж сега, аз продължавам. Не електризирах се. Сега гледай какво става, 56 страница. Това е много добре да не знаеш какво си написал. Ебе, аз пък ще го казвам. Няма по-удивително, магнетично, заразно и разлюляващо чувство. Разлюляващо. Чувство от любовта. Само един влюбен човек може да се чувства щастлив и същевременно прокълнат. Ай пак. Искаш да продължим? 109. Пак за любовта. Друга гледна точка. Много хора се влюбват... Но сега като си помисля, прав е бил. Аз не съм бях замислил за това нещо, но авторът го е казал добре. Прокълнат. То автор. О, да. Браво, Лил. Обаче от друга страна, голямо момче съм, но все още смятам, че много хора се влюбват при първия споделен оргазъм.
Правихме секс, оженихме се и се роди той. Много хора се влюбват при първия споделен оргазъм. Гледай каква амплитуда правиш в обяснението за любовта. Не знам. Скоро цитирах Надежда Захарева, че имаш рожден ден. Дамян Дамянов. Чухме с нея и тя ще дойде, ще им предаваме с нея. Издадах една нея стихосбирка преди години и на Дамян Дамянов също. Тя има такова стихотворение, какво е любовта. И в друг стил е, в друга, също е много велико. Обаче това, което ти казваш, е просто брутално откровено и много точно. Не знам. Шапката сваля на таланта, наистина. Не те хваля, не ти знаеш, аз разбрах, мисля, че не мога да хваля. Благородно завиждам на автора. Добре се изразил. Хвото запознах тук с него. Недостижим в изказа. Изкара го от Фейсбук ти един човек. Го беше написал. Цитирам го в момента, не го казвам аз. Аз го споделям на 100%. Даже мисля, че му запомних името, но как че дано недостижим в изказа. Дано да е мъж. Мъж. Любен, забрах му фамилията. Някой Любен беше. Защото ако е жена, е възможно да е пристрастна. Не, не, не. Знам какво имаш предвид. Не, мъж е. И доколкото разбирам по снимките, защото видях, че имаш въобще снимки с него, ти е приятел. Така ли? Да, после ще го покажа. Имам снимки с него? Да. Аз общо не помня имена. Което ми е голям проблем. Ще ти го покажа после. Ходил съм на лекар, казах ми, че просто това е специфичност в мозъка. Не е проблем. За какво ти я да помниш? Просто забравям. Това е въпрос на Питер Айнщайн. Господин Айнщайн, как може да не знаете там някакво супер тъпо уравнение? И той си извадил там учебника и да го припише, нали? Как вика, може да не знаете, като толкова елементарно? И вика, за какво да го знаме, като го пише, вика, моя мозък се занимава с други неща. Така, продължавам с цитатите. Казах, не искам да те питам за неща, които си говориш на всяка не за тях. Уникален вокалист си, ренегат, 20 и колко години вече. Ти си го създал, ти го известен си много и с това. Това, че не го споменавам и не ти задавам въпрос в тази посока, не защото смисъл, нещо им предъл, просто искам да наблегна книгите, защото това е човек уникален с тези книги. Аз не чета романи. Казвам ти го съвсем честно. За мен романа е... Не знам. Това, което ти каза за мен. Може би не съм прав. Те романи ги изклепах за ново време пред. Благодаря, това е. Да. Радвам се, че го знам. Талантът. Къде бездарниците в очите? Много обичам филма вчера. Бездарниците в очите. Що? Що обичаш филма вчера? Имам история. Първото аз съм участвал в него. Така ли? Ами, аз не цял живот съм бил спортист. Едно от най-приятните изживявания в живота ми беше, че аз учих в гимназия Димитър Благоев последните години на своето образование. Димитър Благоев беше до сценични кадри. Нямам идея как се нарича духовна семинар или какво е в момента, но беше сценични кадри. Там снимаха филма и тичам по шортички по време на... Викаха ме класовете, събраха на оценното училище да тичаме. Но това е по-малката причина. Това е книгата, която пътувам на всяка и тя винаги с мене. Книгата. Основното е, че главният герой, изигран от Христо Шопов, пак започвам да набъбвам. Който сте... Братя. Да. Той е прототипа, ако в книгите ми има брат, по-голям брат на главния герой, това е Христо Шопов. Не го познавах още тогава, но трябваше ми опорна точка, когато пиша за някой, въпреки че аз не обичам да описвам героя. Или героите не обичам да ги описвам, поради простата причина, че не обичам да натрапам
Дори не споменавам общо взето и каква възраст. Не обичам да натрапвам, искам да оставя фантазията на читателя да са вихри. Не искам да му определям как изглежда героя или точно външния му вид, визия, глас и т.н. Искам той да си свой личен така образ да си изгради така по неговия вкус и той да го води с книгата, да си прилича на този, който ти харесваш. Когато ти му наложиш някакъв определен глас ти паща, може да не е него, може да не харесва някой с руса коса или с дълга черна коса, дълга. Както и да е. Но за мен беше важно, за мен е важно, вие, когато пиша, имам определен човек предвид. И това беше Христо Шов. Аз имам един комплекс от детството си. Може би някой психиатър може да разгадае някои мои проблеми в момента и да ги свържа с детството ми. Нямам брат. Нямам по-голям брат. И това ме е унищожало. Толкова... Аз съм едно дете. За малко да имам братче, сестриче, близначета, но не се получи, по-малко щяха да бъдат. Но винаги съм мечтал някой, който да следвам, да му подражавам, да ме закриля, да го имитирам. И в един момент, когато се появи този филм, когато видях ролята на Христо Шопов, веднага го плагиатствах, веднага го откраднах за себе си, до деня, в който написах мутра и един човек ми се обади по телефона и каза, един друг човек иска да се запознае с теб, иска да се запознае с това, който е написал монолога в мутра, самата книга мутра, и тогава се запознах с Христо Шопов. И едно от малките ми неразочарования в живота, защото обикновено образа от телевизията или от екрана, или от дори да го познаваш човека само от интервюта, всички сме достатъчно опитни, не всички, но един опитен човек може да изманипулира публиката си да се направи такъв като не. Да бъде весел, да бъде ведър, да бъде сериозен, да бъде смел. Защото аз съм познал от екрана много смели хора, които се оказват страшни страхлици. Христо покри. Запознахме се още същото година, отивахме на почивка заедно с семейства, Вълчик. Бяхме една къща и го познах. Бяхме заедно, използвахме една баня и т.н. Брутален. С него съм, аз обичам самотата, все едно съм сам. Когато имам нужда от приятел, той пак е там. Той е ненатрапчиво забавен и неболезнено скучен. И е всичко това, което си представях. И продължих да си пиша. И той е бясното куче в мутра. 26-та година е правиш мутра. Да. Дрибъл започна с нея. Той е по-големия брат. И той присъства и във всяка една моя книга. Дори в тази, която сега пише. Извън 400-те разказа, които написах последните две години. Те не са предвиждат скоро да бъдат издадени. Що? Защото аз с тях тренирам, репетирам. Уча се да пиша. Издай като... Може би някой ден, просто не съм репетиция. В момента пиша нещо, което смятам, че при всички тези години, откакто пиша съзнателно така, нали, издавам книги, смятам, че съм се подготвил за тази книга, която пиша в момента. Тя е почти готова. В момента оправям по петолинията разни дизайнерски такива неща. И тези 400 разказа през тези две години, които направих, те не са ми важни. Аз продължавам, между другото, сега, когато съм уморен, когато пиша по новата си книга, когато съм уморен, пак пиша някой разказ. В един от нашите около 200 предварителни разговора с тебе, аз ти казах, че обичам да описвам по необикновен начин напълно обикновени неща. Да. И дори една разходка в планината, когато ти обяснях едно счупено конче, това мога да влезна през спорите му и да направя 1000 аналогии с много други неща и да напиша. Когато съм уморен от писане, тогава започвам да описвам дните си. Най-скучните си дни. Когато си уморен от писане, почваш да пишеш. Да. Когато съм уморен да правя нещата по новата си книга, да нареждам думите, просто са... Но това е много добра репетиция и за издържливост, и за слуха. Защото преди, когато пишех, нали, работих с очите си, с съзнанието си. Сега имам чувство, че повече работя с слуха си. Сега не знам дали е този слух, който е свързан с слушните ми миди, или е някакво ухо, което... Но аз чувам мелодия.
Може би при всички така, аз нямам представа, понеже аз не си говоря с много, с много хора, камо ли пък с много хора, които пишат, но в последно време, през последните години, написвам нещо. Аз го чувам, а не го виждам. А когато го прочета, трябва едни определени звуци трябва да издам, една мелодия. Когато я чуя, значи съм на прав път. Когато ние чувам, те са едни и същи думи, просто трябва да им размина местата като пасианси се кажа, защото никой не съм, като не ребо съм, да. И път, не това, където се местят фигурките, за да се нареди една обща картина. Те са, аз съм ги написал, думите, значението, смисъл е един и същ, но думите не са на него. Когато така лампичка цвета и почвам да чувам звука. И тогава съм готов. И аз това го наричам да правиш поезия чрез проза. Нали? Дано ни обида някой поет, нали, изказването ми да е нахално, защото то не е буквално, но трябва да го чуя. Ако е не е това. Ето, общо взето това е истината за писането ми. Когато го чуя това нещо, някой път съм умрен, вече не чувам нищо. Тогава започвам да си пиша тези неща от ежедневието. Тогава ем си тренирам издръжливостта, ем мисълта ми е да ми да отпусне, все едно пак на мисълта си в такова в минерална вода. Сега, но съм приемал, отивам на Белинград, някакво басенче, има самичък, няма досадници, няма риба наречена ланда. И... Тя изглежда добре. Но тези риби, които плуват в нашия аквариум. Тези са уникум. Да. Житейски. Певеце тунинг. И ми викат, не и прави така, вика, защото тя си мисли, че и пращаш целувки. Както и да е, шегувам се. Всеки има право да се обезобразява както си иска. За отношението с жените. Така. Твоите книги могат да бъдат купени от твоята фейсбук страница Константин Кацаров, автор. Да, там винаги има човек, който може да им обърне внимание, да ги насочи. Който желая. Дори може да им разкаже книгата. Супер. Може да им прочете и ако тях им хареса, могат да си я вземат. Ако пък, държа да отбележа, защото винаги го кажа, ако пък някой няма възможност, ако си е платил парното или при това разходи са му тиши за нещо друго, нека не се притеснява. Книгите са за зачита, може да ми пише, да каже, винаги помагам. Мога да си го позова. Както много път съм казал на някои обидени мъже, които ми пишат, аз съм заможен. Мога да си го позова. Имам много книги и много думи в резерв. Константин Кацаров, автор. Много ти благодаря за това участие. Аз също. За мен беше огромно удоволствие. Благодаря за поканата. Ще продължим. Ще чакам.